Започваме с поздрав, здравейте. Забелязах, че в новия завет в посланията се използва здравейте. Здравейте какво означава? Да станете по-здрави. На първо място духовно да сте по-здрави. Здравейте в Господа. Вижте какъв поздрав. Здравейте в Господа. Ето един хубав поздрав, може да се поздравявате. Здравейте, здравейте в Господа. Ставайте се по-здрави. Това се е едно Ефесяните 6 глава 10 стих. Най-сетне заяквайте в Господа, или пък поздрав. Заяквайте. Най-сетне заяквайте, най-сетне здравейте в Господа и в силата на Неговото могъщество. Значи ето ви един поздрав въз основа на Ефесяни 6 глава 10 стих. Здравейте. Така че започваме с хваление и продължаваме нататъка. Благодарим на Бога за днешния ден и за тази възможност да му служим заедно. Атака. И ако не, днес призови името на Господа, за да се запише Твоето име на небесата. Слава на Бога! Така. Да раздвижиме малко песента, за да може да мислим върху това, което пеем. Моето име е, записано ли е там на небето, записано в регистъра на живота, в книгата на живота. Твоето име е, записано ли е там горе. Ако не е записано, трябва да направим всичко възможно, за да се запише. Защото с кръвта на Исуса се записва.
И така, скъпи приятели, нека да продължим нататък с молитва. Господи, предаваме на Твоята благодат. Предаваме се на Твоята благодат. Предаваме това богослужение на Твоята безгранична бащина благодат. Благодата и истината дойдоха единствено чрез Исуса Христа. Закона дойде чрез Моисей. Но благодата дойде чрез Исус. И ние вярваме в Исус. Не в закона. В Исус. Благодата и истината дойдоха чрез Исус. Така че тези, които се уповават на закона на Моисей, да започнат да се уповават на закона на Исус. Закона на любовта. Закона на животворящия дух. Закона на вярата. Превъзходния закон. Или както се казва, закона на свободата. Благодарим Ти, Господи. Благодарим Ти за Исуса Христа още един път днес. И ние продължаваме с друга песен да Те хвалим в мощното име на Исус. И нека да бъде така, както казва Божието Слово, пейте на Господа с разбиране. В псалмите е писано, пейте на Господа с разбиране. Това е много ключов стих за хвалението. Когато се говори за хваление, когато се получава за хваление, това трябва да бъде един от основните стихове, които хората трябва да разберат. Пейте на Господа с разбиране. Не сляпо пеене, не просто слушане на музика, а пеене с разбиране на посланието, защото песента носи послание, както музикално послание, така и послание под формата на думи. Пейте на Господа с разбиране. Нека да пееме с разбиране. Което означава хвала на Бога, на Яхве. Алелуя! Okay. Значи слава, хвала на Бог. Алелуя! Алелуя! Всемогъщ Бог величествен цар. Всемогъщ Бог величествен цар. Алелуя! Само сме поданици на царя, но сме и синове. Всемогъщ Творец. Цар, управител. Ти достоен си. Амин да бъде. Амин. Истина. Величествен цар.
заедно. Свят, свят си. Нищо невъзможно. Ти достоен си за нашето поклонение и хваление. Ти достоен си, достоен. Отче, слава си. Превъздигаме името. Свят си. Името. Всемогъщ Бог велик. Когато се издига като като там няма. Достоен си, Отче, свят си, свят. Принасяме жертва на хвала. Може би не ти се хвали, Бога, пожертвай. Пожертвай хвала до нас. Ти достоен си, ти достоен. Единствено достоен. Отче, свят. Богът на Израел, на Аврам, Исак и Яков. Ти достоен си, изпрати ангелите си да подкрепят Израел. Изпрати ангелите си да подкрепят твоя народ. Изкупи народа си. Изпаси народа си. Благослови народа си. И те молим за мирът на Израел, мирът на Ерусалим, мирът на Ерусалим. Искаме спасение за Израел, спасение за това народ. Ти достоен си, Отче свят. Благославяме потомците на Аврам, Исак и Яков. Благославяме потомството на Аврам. Благославяме потомството на Аврам по плът, наречено Израел. Благославяме потомството на Аврам по дух, уния, които са Христа Исуса. Небесните звезди, потомство като небесните звезди и потомство като крайморския пясък. Благославяме в мощното име на Господа Исуса Христа. Осанна, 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 спаси, Осанна, спаси, Осанна, спаси народа си. Изпрати твоите невидими войски, твоята невидима армия и подкрепи народът на Израел в този труден момент. Подкрепи народът на Израел в този труден момент. Избави го от всички, които го мразят. Ти си избавил Израел не един път и от филистимците. Избавил си от Голиат. Избавил си от всички народи, които са нападали и мразили твоя народ. И ние днес те молим още един път за твоята десница да се протегне и да се смили и да избави твоят народ. Яков. Твоят. Избави Якова. Избави Яков. Спаси Яков в мощното име на Твоя син Исус, който също е от Израел, от Юдовото племе. Твоя син Исус, който по плът се родил от Юдовото племе, едно от 12-те Израилеви племена. Давид се роди от Юдовото племе. Израел, от който са пророците, Моисей, всичките пророци,
апостолите, и от който по плът се яви също и Божия син, когато стана човешкият син, наречен Исус от Назарет. Така че ние смирено просим и благославяме Твоят народ Израел. Смили се! Смили се! Ел Шадай, Йехова Ире, смили се! Смили се за народа си, спаси народа си! Всемогъщият Карбабабаши, Ербека Лабабаши, Карбабате Фюрбалякери, Куртиника, Кутипе, Ебека, Кипере, Ербебебете, Капапапапапапапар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 apar Тобага, кегере, кубала, фурба. Духът ми, 1 Коринтини, 14 глава, 14 стих, духът ми се моли на Бога. Тобага бара фурба барате. 1 Коринтини, 14 глава, 2 стих. Габабабаба, когато говоря на езици, говоря на Бога. Духът ми говори на Бога. Кабара фурба барате. Тайни. И Бог говори тайни. Кабабабара фурабати фирибика. Шикара бабабара фурабати фирибика. Когато се моля на език, назидавам себе си. Назидавам се в духа. Изграждам се в духа. Кабабабаба, изграждайте се в духа. Рабабабаба шикалаба кериби. 4 стих. 1 Коринтин 14, 4 стих. Кербебебе шика. Дубага, кебе, керебебе, ербебелете, не пренебрегвай дарбата, която си получил от Бога. Хербабаба, шика, лугу, куру, руку, рубака, керебебе, турба, леме, еме, кеме, шика, кеде, фурба, ребе, дугу, ругу, гулубаба, шибика, фурбаба, кебере, фирбе, лубака, фурбаба, хорба, кебе, ербега, призуваваме Твоето име, свято име. Исус, Йешуа, призоваваме святото име на Исус, единственото име, чрез което можем да се спасим. Деяние 4:12, няма друго име дадено под небето. Няма друго име дадено под небето, чрез което да се спасим, освен името на Исус. Така че ние призоваваме това свято име днес, името на Исус. Кебара, урбаба, шика, колаба, кебе, кепе. Няма друг посредник между Бога и човека, освен човекът. Исус Христос, 1 Тимотей 2:5. Няма друг посредник. Единственият велик и вечен първосвещеник и посредник и ходатай между Бога и човека. Исус Христос, великият първосвещеник, ние те призоваваме. Тубага, кебе, фирбега, дебега, вярваме в тебе. Вярваме в тебе и призоваваме тебе. Ербегала, куба, ке, кере, куба, керебебе, тирибега, луру, бубу, шика, тирбегала, фурбаба, ти си спасението и на България. Парба, шика, лебега, фурабабате, шибега, керебебебете, турбабабалате, фигара, рубака, тикара, лебега, шика, керебе, ербебебете, ербебере, фурбабарате, шибега пара фурбабарате, шибега пара фурбабарате, тибега пара фурбаба. Халелуя! Продължаваме да те хвалим. Продължаваме да те хвалим. Шепека пара форма марате. Така става ли? Шепека пара форма. Свят. Всемогъщ Бог и
ти достоен си. Отче свят си. Всички, всички, всички. Хваление, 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 хваление. Ангели да хвалят Господа, свят, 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 свят. Без прекъсване. Дух на хвала. Отче свят си. Дух на хвала. Свят си. На небесата се хвали Бога. Нека слязат небесата. Небето на земята. Небето на земята. Небето на небесата, нека слезе на земята. Небето на небесата, нека слезе на земята. Там, където е Симата. Светая свети. И достоен си. Казва Матей 6 глава 9 стих. А вие се молете така: Отче наш, който си на небесата, къде на небесата, да се свети твоето име. Вижте как започва молитвата. Не, Отче, имам нужда. Помагай, милост, да се свети твоето име. Искаме всички нашите нужди да са снабдени. Да се свети твоето име. Не следвай нуждата, следвай Господа. Ако следваш духа, ще се снабди нуждата. Ако следваш нуждата, може да останеш в нуждата. Запомнете, не следвай нуждата, следвай духа на Господа. А ако следваш духа на Господа, Матей 6:33, като търсиш управлението на Божия дух, всичко останало ще се прибави, от което се нуждаеш. Но ако търсиш това, което се нуждаеш, много пъти хората се оплакват, че не са го намерили. Така че 9 стих казва: Отче наш, който си на небесата, да се свети твоето име, да се хвали, да се превъздига твоето име. Както това е на небесата, там постоянно го хвалят, така да бъде тук на земята сред нас. Небето да слезе на земята, хвалата от небето да слезе на земята, хвалата като слезе на земята, делата ще слязат на земята. Вижте какво казва. Да се свети името ти тук на земята, както е горе на небесата, и после да дойде царството ти след хвалението, кое идва. Царството му, управлението му идва. И след управлението, кое идва. Волята му идва. А каква е волята му? Да ти снабди нуждите, да те изцели, да те освободи, да те освободи от хомота на дявола, който тормози толкова много хора. Но за да те освободи от хомота,
трябва да се свети името му. Да дойде управлението му на мястото на управлението на Сатана. И да бъде волята му на мястото на волята на Сатана. Затова търсете Господа и Неговата сила. Затова като търсиме царството, другото се прибавя. Виждате ли? Не е лесно да се направи. Всички го знаеме това. Всички, които ходят на църква, го знаят това. Обаче го знаеме тук. Но не го знаеме тук. И дори сега има хора, които са дошли и тичат веднага в нуждата. Но не виждат, че за да се снабди нуждата, не може човека да я снабди. Трябва да се свети неговото име. Да дойде неговото царство и тогава ще бъде неговата воля в тебе и в живота ти. И след това казва: дай ни днес ежедневния хляб. Като стана въпрос за волята, ето ти волята, ежедневния хляб. Всичко, от което се нуждаеш. Физическите нужди. Духовните нужди. Душевните нужди. Ежедневния хляб. Идва. Получава снабдяване. Прости ни дълговете, прощение идва. Както и ние простихме на нашите длъжници. Трябва да има и прошка от наша страна. Не ни въвежди в изкушение, в изпитание, избави ни от дявола, от лукавия, от злото. Но преди това прости и тогава се моли за избавление. Виждате ли? Прощение е след това освобождение. 12 стих, прощение. Ние да простим на другите. Бог да ни прости на нас. И тогава освобождение от изкушенията на лукавия. От атаките на лукавия. Защото Твоя е царството. Твоя е силата. Твоя е славата. До вековете. Казва Божието Слово. Слава да бъде на Господа Исуса Христа. А сега, скъпи хора, Божия Дух вече се движи и действа. Само вярвай и приемай. Никой да не бъде в безнадежност. Всеки да бъде във вяра. Защото Господ не се движи от нужди. Господ се движи от вяра. Много нужди на тая земя. Само ние, които посрещат с вяра Господа, получават чудото, от което се нуждаят. Божията ръка не се движи от нуждите, тя се движи от вярата. Помнете го това. Ако повярваш, ще видиш Божията слава. Не бой се, каза Исус. Не безпокой се, не бой се. Само вярвай и ще се избави. Слава да бъде на Святото Име. И така, приемайте и вярвайте в мощното име на Исус. Амин. Пей хвала на Христа. Пей халелуя на Христа. Жив ли е Той? Пей халелуя. Пей халелуя. Жив ли е? Пей халелуя на Христа. Има ли смисъл да хвалиме някой, който е мъртъв? Жив ли е? Питай сърцето си, жив ли е? Не умът си, питай сърцето си. Исус възкръсна ли от смъртта или не? Жив ли е Той или не? Да видим какво ще каже сърцето. Не само какво ще каже устата.
ще дойде ли? Той идва скоро тук за мен. Той идва скоро, той идва скоро, той идва скоро тук за мен. Искам да ви кажа, каквото и да е положението, той идва скоро. Той идва скоро, за да ни вземе и да ни спаси. И всичките мъки приключват. Исус възкръсна, Исус възкръсна, Исус възкръсна. Римляни 10 глава 9 стих казва, че ако повярваш със сърцето си, че Исус е възкръснал от смъртта, изповядаш с устата си, че Той е Господ, ще се спасиш. Вярва ли сърцето ти, че Христос възкръсна? Вярва ли сърцето ти, че Христос е Господ? А ако сърцето ти вярва, че Той е възкръсна, че Той е Господ, ще бъдеш изцелен. Ще бъдеш освободен. Не само ти, но и думът ти. И членовете на дума ти. Защото какво казва 16 глава на Деяния? Повярвай в Господа Исуса. Какво да повярваш, че е възкръснал? Да повярваш, че е Господ. Повярвай в Господа Исуса и какво? Ще се спасиш. Ще се изцелиш. Ще се освободиш. Ще се снабдиш. Ти и целият ти дом. Ключът не е в нуждата, ключът е във възкръсналият. Той носи ключовете на твоето разрешение. Нека сърцето днес да повярва във възкръсналия, живия, който каза в Йоан 11 глава, 25 стих: Аз съм възкресението. И аз съм живота. Слава да бъде на Неговото име. Ефесяните 2 глава, 8 стих. По благодат сте спасени, по благодат сте изцелени, по благодат сте освободени, по благодат. Не чрез дела. Това е дар от Бога. По благодат чрез вяра сте спасени. Това е дар от Бога. И не е от самите вас. Нито благодатта е от нас. Нито вярата е от нас. Нито спасението е от нас. Всичко това е дар от Бога. За да не се похвали и да не се възгордее нито една плът. Така че днес имаш нужда. Имаш нужда от спасение, имаш нужда от прощение, имаш нужда от освобождение, имаш нужда от изцеление, имаш нужда от снабдяване. Всичкото това ще го получиш не по дела, а по благодат. Чрез вяра в Него. Благодат, милост, безплатно, цената е платена. Не от самите нас. Дар от Бога, така че нека да обърнем погледите си към възкръсналия. Защото всичко това от Него получаваме и от Него днес. Който получи, ще го получи от Него. В името на Исуса Христа. Не бой се, само вярвай и ще се избавиш. Каза Исус Христос. Не бой се,
Само вярвай и твоите домашни ще се избавят. Вярвам, Господи! Помогни на неверието ми! Помогни на неверието ми, казва. Господ, какво казва? Господи, ако можеш, помогни ми! Господи, ако можеш, помогни ми! Какво каза Господ? Ако ти можеш да повярваш, не ако аз мога, аз съм всемогъщ, ако ти можеш да повярваш, каза Господ, всичко е възможно за този, който вярва. И днес това, от което имаш нужда, е вяра, доверие, упование в възкреснали от смъртта. Халелуя! Нека сега да се съсредоточим в Него и да го хвалим с още една песен. Дай. Също. Да. Исус възкръсна от смъртта. Исус възкръсна от смъртта. Исус възкръсна. Исус възкръсна. Исус възкръсна от смъртта. Той възкръсна. Почети слава, Свети Божие, в името на Твоя Син Исус Христос. И се моля за нуждите на всеки един в момента, който е представил нуждите си, който присъства на това богослужение. Моля Те, в името на Синът Исус Христос, който е великият първосвещеник, докосни хората, смили се, изпълни сърцата ни със спасителна вяра и изцели и освободи от болести, от немощи, ракове, демони, които са ги хванали. И Те моля наистина да ходим и да се движим в Твоето присъствие, Твоята победа и Твоята сила, която си осигурил чрез смъртта и възкресението на Исуса Христа и чрез дадения ни Святи Дух. Благодарим Ти за тази небесна вяра и за тази вечна победа, която си ни дала. И Ти отдаваме за всичко славата и хвалата. Скъпи Божие, нека да дигнем ръце и да Му благодарим. Халелуя! Халелуя! Алелуя! Победа! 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 Thank you.
Да дойде и дойде. Хвалим Господа и се молим на Него. Прекрасно време.